1393 година. България е могъща европейска държава. Столицата Търноград блести със своето архитектурно великолепие и прочута книжовна школа. И тогава многобройна и страшна турска армия атакува Европа и унищожава всичко изпъта си. Обединените балкански войски са разбити на Косово поле. България остава сама срещу фанатизираните полчища. Цар Иван Шишман напуска столицата и се затваря в крепостта Никопол. Последен защитник на Търноград остава светецът патриарх Евтимий. За цялата ти обич се отплащам. Уважаеми съграждани, дами и господа, днес е 3 март, националния празник на Република България. Отново сме събрани пред паметника на освободителите, за да отдадем почитта си към героите от трагичната ни и славна история. С нашите прадеди на времето решили след априлското въстане, нали, да търсят помощ от Русия и дядо Иван се съгласил, докарал руските войски тук на наша територия и почва да виж освобождението на България, като най-напред минават през Дунава, край Свищов. Оттам отиват при Плевен, там се водят няколко месечни битки за превземането на Плевен, обаче Осман Паша е бил изключително голям достоен генерал, който е бранял не само Плевен, а е държал на войниците си и ги държал в окопите, докато генерал Скобелев ги е фървал в атаки и при тия атаки са загинали над 6000 души, нали, руснаци, и там, където са ги погребали, се нарича Мъртвата долина, а след това парка, който е сега, се нарича Скобелев парк. Но след като руски император Александър II научава, че половин година не може да превзема Плевен, изпраща нов главнокомандващ, който се е наричал генерал Топлевен. Той прекъсва всякакви атаки срещу Осман Паша, край Плевен, и обгражда целия, защото той е Плевен, не е бил заграден от всички страни, а само от югоизточната страна и тегло. И сега той прекъсва всякакви атаки, загражда целия Плевен и вече не штурмува тега безотговорно позициите на Осман Паша и вече няма никакви битки, битките спират. Тога той праща негови разминачи, плащат такива руски войници,
разпитват ги и разбират, че командването е сменено и начело е дошъл генерал Тотлебен. А генерал Тотлебен заедно с Осман Паша са завършили Висша генерал-щабна академия в Англия, столицата. И той вижда, че тук нещата се променят. Вече повече няма да има такива кръвополития от страна на руснаците да се вдигат на штурм и да ги трепат, защото турските войници седат по копите, руснаци се вдигат на атака. И те зато и ги избиват и дават толкова много жертви. И сега почват да мислят кой кого да надхитри. И след 3-4 или няколко месечна осада започват да свършат провизиите на турските войници. Осман Паша дига белия байрак, защото иначе ги избият. Те в ниското не могат да стрелят срещу заградените, обградилите ги руски войници. И се предава с цялата си 6000 армия, която е била в Плевен. И веднага се предава и той, взимат му сабята, арестуват го, но не го вкарват в затвор или в зандан или нещо, а го оставят просто на охрана, както войниците има там, нали, една стая за арестанти, слагат го там, само че без оръжие. И обаждат на руския император Александър II, той пристига в Плевен, закарват Осман Паша при него, застава мирно, отдава му чест за героизма, който е провел при отбраната на Плевен, защото той с всичкото си съзнание, с всичките си умения е бранял Плевен достойно. А това е било неговата родина, нали? Турците се отбраняли, това е била турска територия и са бранили родината достойно. Нарежда веднага да намерят такива майстори, които са ковачи на саби, да напишат на сабията на Осман Паша, че нали, император, руски император Александър II подарява тази сабя за изключителен героизъм при отбраната на Плевен. При това положение написали сабята, донасят я, прочита царя тая работа, веднага нарежда царя сабята да се позлати. И вече позлатената сабя му я връчва императора и дават му и пояса с пълно бойно снаряжение, качват го на една каляска и го спращат до Одрин като герой. В Одрин направо се разплакват в Одрин, Одрински посрещат обаче не като герой, а като предател. Историята е жестока.